Знаете ли, че можете да удвоите приходите си като фризьор, като научите само едно нещо? Не става въпрос за нова техника на постригване или нов цвят. Любопитни ли сте? Гледайте внимателно. Преди години бях точно като теб. Само постригвах и боядисвах. Правех едни и същи неща, надявайки се на чудо. А се будех с празен график и груби коментари. Когато открих косологията, разбрах, че има работеща система. И в рамките на месеци хората започнаха да ме препоръчват не само като фризьор, а като експерт. Сега вече не се налага да бързам за работа. Колеги започнаха да ме питат как го правя. Когато им дадох точната стратегия, същия успех дойде и при тях. Дори убедих моя колежка с 20 години опит да я приложи и познайте, сега е най-търсения косолог в града си. Затова събрахме цялата работеща стратегия в курса Стани косолог. Няма да работиш насляпо. Ще получиш всичко от разбиране на скалпа през химични процеси до изграждане на терапевтичен план. Местата в курса са ограничени. Курсът е изцяло дигитален. Можеш да стартираш още днес.